Запиял се с другарите у кафаната. Много, изпял е много, значи много, много. И явува се дома на мобилниот. Керче, шо правите, бе? Те тато у кафаничката. Слушай, Керче, вика. Как се върне дома тато, от дневната да ме чека 2-3 филма от DVD-текичката. Има си DVD-текичка, обусило. Да си изгледа тате 2-3 филма пред да заспи. Арно ли, Керче? Арно, тате. Враке се Ицката дома, спият сите, жената спие, 2 сина, 2 керки, сите спият. Седнува от дневната и гледа на масата стварно 30 денца, филмчиня, отворила едно пиво от фрижидера, запалила един джойнт. Пуща го првиот филм, у Змаевом гнездо, Брус Ли. Гледал го тая Ицката пред 25 години у кино Балкано Струми с филма. Ваде го първият филм, турува го вторият филм. Вторият филм, да не ти се верува. Църтан филм, рибички пливат, миват. Немо, мемо, тражат го. Ицка да ке, шо е бе, заебават ли ми ови? Значи цасуш едно пиво, завършил джойнто и пуща го третия филм. Третия филм, другарче, Малена с Моника Белучи. Другарче, най-обавата путка на целия свет. Съта жена, другарче. Се има на нея, сите перформанси. Ицката изгледал го филма до крайта. И залюбил се право Моника Белучи. Не яде, не пие, не спие. Седе дома, другарите го терат, 2-3 недели нема го. Ицка, дека си бе? Оставите ме, дека си бе, дойде у кафаната, че го. Наваги се у кафаната и вика, дека си бе ти, другаре, шо работа с тебе, нема тебе. Вика, оставите ме, залюбен съм. Канете срам, бе, говедо, не едно, 2 сина, 2 керки, златна жена дома е залюбен бил тая. У кого си залюбен? У Моника Белучи. Нормален ли си ти? Ицката вика, другарче, еднъж да го изпоизнабутам и да умрам. Кой да го изпоизнабуташ на Моника Белучи, бе, нормален ли си ти? Знаеш ли ти първо Ицка колко пари ти трябва да го изпоизнабуташ на Моника Белучи? Он вика, шо има връзка, бе, ке работам, бе? Ке работам цял ден на нивата, ке работам. Ако не стига, ке работам и на комшията нива. Цяло село ке го работам, само да соберам паричка, да одам да го изпоизнабутам и да умрам. И така било. Ицката работил цял ден на нивата, не стигнал от пари, поработил на комшийските ниви, поработил от цяло Босилово на нивите па Фанал, Ангелци, па Еднокучево, па Ново село, па Смоларе, па... 38 села работил Ицката, 24 сата на ден, вика, ке насоберам парички, ке одам, ке го изпоизнабутам и ке умрам. Завършил, насобрал паричка, оде у менячницата на пазара у Струмица, променил ги се по 500 евро, другарче. Ставил ги у една жъта кеса от Тинекс, кеста на рамото, авионо и за Рим. Научил дека живее Моника Белучи. Звен-звен. Отваря Моничето една пенюарка виолетова, от жъти цветови апликациички толкова. Добър ден, добър ден. Мониче, вика, аз съм Ицката. Чартер съм. Нямам много време. Дойдох да ти го изпоизнабутам и да умра. Моничето го гледа. Моничето вика, Ицка, не знам, брат, не съм имал агендата. Може ли да влезам, вика го Ицка? Може седнале от дневната. Седат, гледат се, Ицката вика, Мониче, другарче, забравих. Вади го кесата жъта от Тиникс на масата, се по 500 евро са наредени. Турува го на масата и вика,
Те, Мониче, ово е за тебе. 6 месеца работих на сите ниви. Преброй, ако не бива да се върнем на доработуване. Отваря Моничето кеста жъта от Тинекс, гледа се по 500 евренци, другарче. И вика му на иската наша. Добро. Он вика, ма, Мониче, чартер съм. Она вика, може. Първо, ке одеш, вика Моничето, от тай кьоша тамо, с нощи от този сак сичката от филодендрона и стори ми се земичка да го собереш земичката. Иската вика, Мониче, шо работа се, измекар ли ке видам? Те преброй парите, ако не бива да се върнам, имам неви за работение още. Не, вика она, ако ме сакаш. Добро, искате оде у кьошо, насобрал се усивач от това земичката, вракя се от дневната на масата и вика, сега шо правяме? Она вика, сега ке одеш тай другия кьош, и вика иската, и ке се изпусе. Мониче, шо си тия вулгарни мабети сега? Те преброй парите. Не, вика она, ако ме сакаш, отишъл иската у кьошо, изпускал едно големо, бабо, квалитетно босилачко го. Измешал се, враки се от дневата на масата и вика, Мониче, що правиме сега? Она вика, сега ке се върнеш у кьошо и ке изедеш гомно. Мониче, шо с тия мабети сега? Не, вика она, ако ме сакаш, така ке биде. Отшъл иската, издел гомно. Врак си от дневата на масата и вика, шо правяме сега? Чартер съм, шо? А Моничето му вика, сега може да ми имаш. И другарче вика, а раз облечела това пенюарката виолетово жълте цветови апликациички. Паднала, вика, тая на земята пата, виж най-обалата путка на свето. Седнала, вика, на това сатенски окревето свилени чаршафи, вика. Прекръстила нозите и вика му на иската наша. Сега можеш да ме имаш. Иската наш стоял, загледая, спущил панталоните, извадил го пътлако и тръгнува на кай Моничето. Тръгнува! Моничето се обърнало, натратило се, тръгнал на кай Моничето и таман да го изнабута на Моничето. Некой го удара по главата 3 пъти. Ба! Буде се иската. И жена му вика, станува бе путка ти майчи на нивата, не си ga пипнал 6 месеца, деца немат лед да едат, кармин не съм купила от нова година, ебата евеш. А иската и вика, путка ти майчина, саме будеш. Дека беше да ги ядех. Чао, народ!